По традиция на този ден се оказва почет на онези жени, които притежават малко повече знания от всички останали. Това са някогашните акушерки или бабите, тези, които помагат на децата да се появят на бял свят и, разбира се, на техните майки, за да добият по-лесно рожба. Така че от древни времена, разбира се, трудно е да се проследи кога точно се е появила първата баба, но винаги е имало такива жени, които могат да помогнат на останалите за тяхното раждане. Тук бабата е по-скоро събирателно понятие. Това е една жена обикновено или максимум две в по-големите селища, които на практика притежават умения, които много често те са придобили в наследство от своите майки, от своите баби. Това не е процес, който би могъл да бъде извършван от абсолютно всеки. И естествено, когато има подобна фигура, която подпомага един от най-важните процеси за продължението на рода, улеснява появата на нов живот на белия свят, му се оказва почет. Най-напред бабата задължително е трябвала да посети дечицата, на които е помогнала да се родят. Това е ставало обикновено или вечерта, преди празника, или много рано сутринта. И тя не просто ги посещава, но и изкъпва ги и им помага. Поставим на челцето мед, просо и вълна, като изрича специална благословия. По този начин може да се каже, че тя ги благославя да се продуцират, да се продуцира добро, да се продуцира плодородие с специални думи. След това всяка една от жените с дечица на възраст между 1 и 3 години трябва да приготви своите дарове и да отиде при бабата. Задължително, като жените обикновено са бързали да отидат максимално рано, защото се вярва, че който я посети по-бързо, съответно която жена я посети по-бързо, нейното дете ще бъде здраво, ще се радва на голям успех. Когато отиде жената на гости на бабата, задължително трябва да носи дарове. Обикновено даровете са пешкири и един кълъп сапун. И тук се извършва едно ритуално действие, когато тя отиде в дома на бабата. Бабата излиза, застават на двора под някое плодно дърво или в близост до трендафил, до дръвника, където се цепят дървата, за да може да се топли къщата и да се пали огнището. И там жената трябва да хвърли така лекичко сапуна, за да могат да протичат следващите раждания по-леко. А бабата много често разпръсква от водата, защото се вярва, че когато се извършат всички тези действия, от една страна ще се гарантира плодородието, живота, успеха на дечицата, и по този начин жените ще раждат по-леко и ще може да има повече дечица, защото това е най-важното в обществото, да може рода да бъде продължен. Но с това, с тези ритуални действия там и благословиите, които се произнасят, не свършва празника. След това всички тези жени, най-напред, когато са минали при бабата, измили се и ръцете, дарили се с пешкир, отново се връщат в домовете си и всяка една от тях подготвя определени храни. Пълнят се кокошки, правят се пити, баници и те отиват на гости на бабата. Всички се нареждат на една голяма трапеза. На тази трапеза присъстват само и единствено жени. Тези, които са получили помощ, и тази, която им е оказала помощ. Това събиране на жените, които хапват приготвената храна, пиват по малко вино и ракия,
се превръща в едно доста шумно тържество. Понякога окичват бабата с една огърлица от сушени червени люти чушки. А тя прикажда с една керамида под полите на жените, за да могат да раждат по-леко. Когато приключи това забавно шествие, този забавен обяд, по-скоро след обяд леко на жените, те излизат навън, вече се присъединяват и мъже, бабата я слагат обикновено в, тук вече са локалните отлики, понякога я слагат в каруца, друг път я слагат в кош, цялото шествие се отправя към реката, като отиването към реката е известно като един обичай, така наречено влечугане на бабата, защото те я водят до реката, където ритуално я изкъпват. И когато се движат към реката, обикновено жените са малко по-шумни, весели, закачат се с останалите. Има места, в които към това шествие се присъединяват различни маскирани персонажи. Маскират се самите хора от селището, но това вече зависи от локалната традиция. И нещо, което пропуснах е, че когато сядат на този обяд, обикновено подреждат кравайте, които носи всяка жена един върху друг. Като идеята е кравайте да бъдат толкова много, че бабата да може да се крие и пожеланието е следващата година тя да не се вижда от кравайте. Тоест да се умножат жените, които са посетили тази баба, и това означава, че когато кравайте са толкова много, има много деца. Не случайно това е една от основните благословия, основните пожелания да се появят повече дечица. В годините на социализма, ако не се лъжа някъде през 50-те години, се обявява този празник по-скоро за религиозен, което е странно, защото в него няма подобна насоченост, но има подобни тенденции в годините на социализма. И така постепенно по нов стил на 21 януари се чества Деня на родилната помощ, като вече се оказва почет и на акушерките, и на лекарите, на всички онези, които са свързани с появата на новия живот и с помощта на родилката. И ако се придържаме към традицията, би следвало да бъдем скромни и да подарим един пешкир или кърпа в днешно време, един сапун и защо не и нещо друго, хляба, който винаги присъства във всеки един от моментите, хляба, който е свързан и с раждането и с най-важните моменти от живота на човека. Не са важни големите подаръци, а е важно оказването на почитта. Една дума благодаря би била много по-силна, отколкото всички тези подаръци, поне според мен.